Мегдан тук. А после там нагоре. Дай! Къде надолу, бе? Се ти. Пъм! Аре, нагоре са, нагоре! Давай! Нагоре! Давай нагоре! То няма на къде, то не трябва да слезем нагоре. Как се пребие, нали оттам трябва да минем, бе? Как се пребие? Ооо! Не на там. Да, потащи. Да, мини випа. Да ми пазиш КТМ, бе! На късмет го мина. Газ, Соки, газ! Откъсна се, откъсна се. Чай се откъсна. Чакай, чай да си пъхна тук кашика такова. Вижте ли другата е стегната само? Другата да не е стегната. Разкъса се бая ради. И трябва да има още една връзка, вижда ли е стегната. Че аз не валю как ще прекантари. При това бързи силата. Розин така те е по-трудно се карат. Зади! Зади! Не, само върви да изпи. Това му вика мръдни да минем. Няма да мога да го качим това. Болезнено упорител обаче. Няма да мога да го качим. Нямате. Я дай малко напред да ще ми вкарам. Мама ти дева, къде стъпи? Изобщо да връщаме, той малко по малко си качваше. Аре били бе! Мръми бе! Десетина метра му стигнаха. Знам, то от тук. Ама има ли някакво за обиколване? Тук може да се заобиколя. Че ние тук сме се грижили. Ти какво, закъса ли нещо? Да, не откъде го минава, запръщи тук. Ма не оттам изкачването! Направо бе! Вало!
Дай, качваш го, бе, човек! Съвсем леко, бавно ти ще го качиш! Бега, бе, бега оттам, че не ги пусна, бе! Валяо! Това ни покажат. Пускай ти то. Върни дървото на место! Челен! Не. Това е лошо, това е то! Не, кой? От тия гумачия ти свали гумите. Ела, снимай гумата! Не мога да ще падна. Ела, снимай гумата, бе! Не, Иванка, снима ли в момента? Снима! Ей, дай да го! Где как ти гледал? Ей! Ще укатерим ли това или след Вадо? Който го е страх от мечки, в гората не влиза, нали? Да. Вече ми цапа. Чакай, къде отидеш? Не бе, и двете са мъжки.